Здравейте! Представям ви един нов вариант на универсално дистанционно, което работи с всички LCD и LED телевизори с марката Haier. Това дистанционно, за да работи пълноценно с вашия телевизор, трябва да се настрои в един от 7-те режима, в което то може да работи. Взимате дистанционното, поставяте батериите, пробвате дали функционира. Ако функционира, това е вашето дистанционно. Ако не, трябва да настроите подред режимите, с които то работи. Тоест, ако не изпълнява това, което трябва с вашия телевизор, натискате копчето Power, без да го пущате, натискате бутон на 0 и освобождавате. Пробвате дали функционира. Ако не, натискате Power, бутон 1. Освобождавате. Пробвате. Ако не, Power 2, освобождавате, пробвате и така нататък до Power 6. Това е последния режим. Тоест Power 0, 1, 2, 3, 4, 5 и 6. В един от тези режима то ще работи абсолютно пълноценно с вашия телевизор. Доброто и хубавото на това дистанционно е, че след смяна на батериите то не губи настройките си. Тоест, ако подмените батерии, няма нужда да го настройвате отново. Един път настроено, то вече ще се знае да работи постоянно в този код. За да го поръчате това дистанционно, е необходимо да влезете в сайта distancionno.com и в търсачката е тук да изпишете модела на дистанционното ERM-L1797. Ето го къде е дистанционното, веднага се появява. Ето тук, поставяте вашия телефон, натискате поръчай и ние в най-скоро време ще ви се обадим, за да уточним подробности по поръчката.